Здравейте! Казвам се Татяна и съм на 48 години. От България, от град Сливен. Как да ви обясня ситуацията? Много болести ми се появиха. Първо стрес, високо кръвно, после започна диабет, сънна апния и всичко това са струпани на килограмите. Много дълго мислих какво да правя. Пробвах една диета, втора диета, трета диета. И накрая паднах в групите на Фейсбук на Джаведан и доктор Хасан, който е хирург много добър. Джаведан е преводачка. Веднага се свързах с нея. Писах и тя ми отговори. После се чухме на видео връзка. Обясни ми всичко подробно как се случва самата операция, без да ми спестява нищо от ситуации, така нататък. Доктор Хасан е много приветлив, усмихнат, много добър за мен. Аз поне в моите очи така го виждам. Надявам се сега с операцията, която бях решила да предприема, мерки да направим, че всичко ще мине много леко, както и се случиха нещата точно така. Мина леко. Не са ме оставили без надзор. Денонощно има хора, които те обгрижват, като персонала на болницата. Всички са просто всеотдайни на работата си. Хора с желание да работят. За първи път виждам някъде такова отношение и уважение към доктор-пациент и точно това, което го няма в България. Мечтата ми като цяло е да бях малко по-слаба и преди. Да не се стига до това положение за застъсняването ми и да мога да си върша моите ежедневни нужди с енергия, която аз вече нямам и нямах и преди. Надявам се, че ще дойде с времето. Да ви разкажа, че тук наистина е чудесно. Който е решил някога в бъдеще да отиде някъде да се направи тази операция на стомаха, нека да потърсят Джаведан и доктор Хасан. Според мен това са хората, които наистина ми спасиха живота, подариха ми нов живот и аз благодарение на тях ще живея отново. Благодаря ви, обичам ви.